Ето това са Владим и тук при мен е Джем. Кажи здравей! Здравейте, машине! Как сте? Ако сте добре, пишете в коментарите. Сега Поиграваме сам. да. Епизод 3. Вижте как какво чудо Играе. да. Днес е добре, че времето е добре в сам. Ще играе от Владим. Няма какво да кажа за това. Говоря безмислици. Така. Владим прави някакви ходове, където и той не знае какви са. Вижте, той нитро пуска и тя лети и той нитро пуска. Вижте, как ще да ги пуска, как се иска. Не ме разбива. Вижте, зад мисълта. Става луд смях. Не ме бутай. Така, тук пата избирам някакви си там хакчета. Той пише нещо или нега. Та. И тук. Хайде пак как го пусна. Гледай сега. Гледай как го прави. Вижте. Уиху! Видяхте ли какво става това? Само става безмислици. Вижте, той се млади и само се мичах, пак как моли не го младят. Вижте, пак как. Вижте. Ще го научи на хакова. Защото той сега май ще премаза един човек, но това режим му защита. Оп! Той пак премаза един човек. Сега пак ще се слезе в колицата. Оп! Пак премаза човек. Или му премаза кола. Извинете. Той се спуква от смех. Аз съм сериозен. Да кажа какво да правя. Вижте каква е женска в колата. Вижте какво прави с хеликоптерчето. Там върхолетче ли много съсипа го. Това трябва да го кръстим луд смях. Вижте. Епизодът ще се казва най-луден смях за те. Вижте, пак как ти е. Оба! Гледай сега Остане. какво ще направим. Да. Опа, ричи. Малко дрифт. Да. Уоу. И много скоро. Снимаш ли? Снимам. Браво. Какъв това, бе? Да го премажем ли с колата? Този. Ала. Нещо стана с телефона. Да се става, каквото става. Как? Юнау. Вижте. Колко пари спечели! Това е един от най-добрите Сериали? и сериали. Защото аз съм тук. И в другия епизод мога да дойда, но не съм сигурен. Може. Ще дойде. Добре. Вижте, садни са тази парички на куп. Вижте, 7000 бона беха спечелени. О, $93. Преуреща се още повече. Свършия парички. Вижте, той пише без да гледа. Опа! Той права, те 4 коли, извинявам се. Днес, красота направо, красота. Ракетата! Къде е на ракетата? Вижте ви, той съсипа дали въртолет и въртолетчетата да ще удари. Добре. Чакайте. То връща. Това ще стане страшно. Страшно ще стане. Но днес той се запива!
се от смях. Криско! Криско! Yeah! Прекрасно! Про! Имаш ли някакви други оръжия? Нямам! Леле! Та колица за нищо не стана. Що не яднеш не? Виж сега, какво ще направя? Не към клавиатурата, не към клавиатурата. Да носим червен. Сядна. Ау! Гуми. Shadow винаги. Стерео. Хидравлика. Други компоненти. Леле! Други компоненти. Панджо. Панджо пано. Уау! Става по-готина. Уаху! Който и дали ще обърне. О, прекрасен дрифт. What? Ха-ха! Ми да не може да пише. Тук можете да спрете. Бандички! Това е нов сервер! Я! Вижте колица е! Какво става с тази кола? Не се знае. Да. Може! Ама може и да не може. Има ли други хора? Има много. Иди да ги убиеш. Окей. Един да оставиш. Яу! Това се казва страхотна игра. Колата загоря. И хака е пуснат. Какво става? Бре. Зомби! Зомби! Пачките се навалят. Пачки. Вижте колко парички. Аз ще чакате, няма парички. Уа! Виж сега! Излезете! О, ето виж пачките. Пачки. Те се надигат. Той има още пачки. Но... Какво намерих? Какъв е този? Куда се чал? Скоро ще направим клипче, който е ще играта игра, но Няма да стане. ще Не, стане. добре, ще стане. Ти кажеш. Гледай сега, какво ще направя. Гледай сега. Опа! О! Гледай сега, какво ще направя с този. Гледай сега. Гледате ли ме? Пишете в коментарите дали ме гледате. Да, гледате. Уау! Това се казва Нитро. Това се казва Нитрото на Вадим. Да. Къде е този? Той отиде. Къде е този? Его е. Че мълчи. Гледаш ли? Гледаш ли какво ще направя? Гледаш ли? Да, гледам. Гледаш ли? Я мами бе! Оп. Ай ще бегам. Ще се бия. Уху! Вижте колко пари! Вижте колко пари, майке! Ууу! След една минута свършва епизода и ще окачим обработката и всичко такова. Става... О, гледай. Вижте ги хапчета. Джей не знае как да си направи сам. Аз ще му я направя и после ще играем и ще снимаме. И като си оправя микрофона, ще снимаме. Той сега е от моят компютър. Да. О, мага. Дай малко дръв. Майко! Снимам. Леле! О, мага! Боже миле. Виж. Колата хем се троши, хем се поправя.
Може някой епизод ще видим, може да е на Need for Speed, такива игри, които... На Hero Zero ще Да, е. може. Може и да не, може и да Ще е. Добре. И ще видите много добрия герой. Ако искате от сега да ви го покажа. Ама не става. На мен стои втори левел, на него е 11 левел. Да. Той играе от януари, аз от днес, вчера. Вижте как се върти колата. Вижте. Мале. Какво стана? Потърка с цялата игра. Не се. Просто ще спочнем да играем. Това ще кливи. Кога ли? Колко е? 11 минути. След една минута ще се свърши. Разбра ли? Да. И ти ще кажеш. Кай кога стане 12 минути. Разбра ли? И без да го спираш. Добре. Защо трябва да кажеш едно нещо? Това простете. Не ги показвай. Мога Няма да покажа. харесат епизода. Добре. Може да видите мен, но не искам, защото ще развеличим. Вижте колко пари взимам във въздуха. Мале. Малко са. Ама само взимам, виж. Уоу, 1 милион! Събрах 1 милион! Мале! 1 милион! О, мале! Пак нещо се Мале! появи. Колко минути? Holy shit. Чакайте. 3 секунди. Айде, това беше клипа! Не! Чао, YouTube! Аз бях Вадим и тук при мен беше Джем. Кажи бай-бай. Бай-бай. Аре, чао. Каза да направя. Чао, YouTube. Първо покажи колко пари! Колко пари! Дойдите! Уоу. Аре, сега спирай клипа. Като падна! О, мага. Колко ще падам? О, мага. Колко ще падам? Колко ще падам? О, мага. Боже мили. Чакай. Свърши клипа. Чао сега.